Етнографски и исторически музей Григорис Авксендио. Историческият музей Григорис Авксендио се помещава в една сграда, в която се обединяват кипърския и тракийския стил и която се намира в селището Авксендио. Целта на музея е да се отдаде почет на боеца от Еока Григорис Авксендио, както и да представи региона, а също така и контактите на младите хора с историята, фолклора и традициите на регионите на Тракия и Кипър. Изложбата на музея включва портретът на Григорис Авксендио, направен от дърворезба, част от сакото на великия герой, исторически и етнографски материали за Григорис Авксендио и Кипър, аудиозаписи, кипърските костюми, тракийските, малоазиатските костюми и други рекламни материали за Кипър и Тракия. Също така впечатляващи са кипърския костюм от региона Лисис, колекция от бойната униформа, която е използвал Авксендиос, тракийският стан и гравюра от историческите времена на Кипър.